Добра среща, уважаеми приятели! Аз съм Каролина Дичева и имам удоволствието да бъда водеща на фолклорна трапеза. Днес първо ще ви покажем втората половина от заснетия видеоматериал за 16-то издание на празника на Горнооряховския суджук. Припомням ви, че миналия път ви показахме кадри и интервюта с участници в празника и ви обещах, че днес ще следва продължението. Във втората част на днешната ни среща ще ангажираме вниманието ви с рубриката Едно находка. Нейните минути ще ви представим детска група Белчинче към Народно читалище Светлина 1909, село Белчин, община Самоков. Освен песните, които децата изпълниха на сцената на 11-то издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода в град Хисария, днес ще видите и чуете и песента Слънцето трепери. Тя беше заснета от екипа на Еврофолк като награда от миналогодишното им участие в шампионата, когато бяха един от номинираните състави за Гран-при Златен Орфей. Днес предстои премиерата на видеоклипа на песента. И така, вече знаете плана за днес, сега е време и за музикалния старт на днешната ни среща. Thank you.
А сега, след това танцово въведение, е време за още интервюта от 16-то издание на празника на Горнооряховския суджук. Тази година то се проведе от 9 до 11 юни. Организатори са Община Горна Оряховица, Министерство на земеделието и три горнооряховски фирми, единствените имащи право да произвеждат местния деликатес с марката Горнооряховски суджук. И през трите празнични дни събитието имаше богата програма, концерти на любителски и професионални изпълнители, различни игри, надигравания и томболи, занаятчийски изложения и работилници, кулинарен кът, озаглавен фолклорна трапеза с характерни ястия от Горнооряховския край. Днес ще ви срещнем с още от участниците в празника, но нека най-напред да разберем от кога съществува традицията да се прави суджук в Горна Оряховица. Първото ни интервю днес е с директора на Историческия музей в града, господин Пламен Мадемов. Здравейте! Здравейте, добре дошли! Честит празник! Благодаря много! Защо в Горна Оряховица се провежда именно празник на суджука? Горнооряховския суджук е една от кулинарните емблеми на Горна Оряховица, един от вечните символи вече няколко столетия. Припомням, че това е и първия български кулинарен продукт, който получи защитено географско указание в Европа. Така че това е наистина нещо, с което Горна Оряховица се гордее, почита, и едно от нещата, които прави в тази почет, е именно празника на Горнооряховския суджук, и тази година е неговото 16-то издание. А преди това 16-то издание, каква е предисторията? Защо? Кога започнаха горнооряховчени да правят суджук? Ами аз като историк и представител на музея мога да върна историята доста назад във времето. Както казах, преди няколко столетия ние имаме в архивите и в документите в музея запазени, че горнооряховчани са отглеждали много добитък, занимавали са се с животновътство. Проблема е настъпвал в края на есента, когато има много добитък, а има малко фураж, чудят се как, нали, да запазят месото. Именно тогава на някого хрумва тази хитра рецепта, това месо да се накълца наситно, ръчно, да се пълни в черва и да се изсуши, за да може да се запази месото вътре за по-дълго време. И ако отначало това е било хитро решение, постепенно горнооряховчани, които са били така активни търговци, често са пътували и са го носили като подарък, са видяли тази оценка, че хората харесват този суджук, и постепенно е станало обратния процес. Започнали са целно да купуват животни, за да произвеждат този продукт, който се е наложил наистина като един водещ в България кулинарен символ. А защо е толкова вкусен на този суджук? Издавате ли рецептата? Не, рецептата категорично може да ме измъчвате тук, няма да я издам, но наистина характерно е тук и климата за получаването на горнооряховския суджук. Например, тази е една характерна бяла плесен, която се получава при сушението. Тези тук специфични сухи, студени течения, които се получават. Така че наистина има се вплетено от климата, от духа на Горна Оряховица, и явно, след като продължава така да се търси, е много добре приеман. Освен на фирмите, които произвеждат такъв суджук, съществува ли все още и местно производство? Хората по къщите правят ли се? Доколкото знам, да, продължават да си правят. Разбира се, този, който е защитен като географско указание, който е сигурно, че ще опитате този традиционен уникален вкус, го произвеждат фирмите, но разбира се и горнооряховчани си продължават да си произвеждат за собствена консумация, да се славят, да се хвалят, да посрещат гости и, разбира се, да подаряват. Чия беше идеята за този празник? Как възникна? Ами, началото на празника е още далечната 2007 година. То е съвместна инициатива, както на фирмите, които се обединиха тогава в сдружението, което постигна това защитено географско указание, Община Горна Оряховица, и ние от Исторически музей, колкото и нескромно, така с история, обединихме усилия и така да създадохме първия празник. Получи се изключително успешен, нали, освен консумация на тонове суджук и пиво и хубаво време, с концерти, с повод да се съберат хората заедно, да се видят, да дойдат в Горна Оряховица отблизо и далеч. Получи се много успешно и постепенно се превърна в традиция. И ето ни на 16-то издание. Честит празник ви пожелавам, хубав празник имайте и в следващите дни. Доколкото знам, той продължава два дни. Да, три дни. С петък до неделя. Три дни в Горна Оряховица се празнува празника на суджука. Да. До скоро. Благодаря ви и аз.
Здравейте! Виждам, този щанд е обозначен като работилница за плетене на сувенир от царевична шума. Нека да се представите първо за зрители. Снежана Златарска се казва. Снежана, откъде сте? Горна Оряховица. Кога се занимавате с плетене с царевична шума? Доста години, десетина вече. Какво провокира интереса ви към това? Преди занимавала ли сте се? Не съм се занимавала, просто да мога да направя от листата, като ги видиш още и си мислиш какво можеш да направиш от тях. Нали, как можеш да ги отцветиш или какво можеш да изплетеш от тях. И най-напред с тези танурчета, постелчици. И вече в последствие за по-различни неща, вече изплетени и така куклички, и могат и с билки, ето така, за сувенирно и с някаква билка. И за... Виждам и по-малки, и по-големи, наистина са много идеи. Да, и червената шапчица. Просто идеи. Като... Добре, да започнем с това, как избирате материала, с който да работите. Какви трябва да са листата? Ами листата, нали, събирам ги като се обере царевицата и те са вече сухи листата, изсъхнали са и си ги прибирам листата, после се изпират и се изсушават. Перат се? Да, ами защото може да са, нали, прах и да има по тях и вече после, ако трябва да се багрят, за да стане по-различно, по-интересно, нали, или плетивото, или ако ще да е кукличката, или което да е било. Много са идейни, много миниатюрни има сред тях също така, освен големите, да. И цветя, и малки, да, кукли. Да, има и цвеченца така, има и венче там, просто за всякакъв празник може да се изработи нещо, което да е актуално. А моделите сама ли си ги измисляте? Да. И сама то просто така, като ти идва отвътре, да си ги нашариш, да си ги изплетеш или пък кукличката нещо да изложиш, или шапчица да изплетеш, или нещо цветенци и така, ето, с по-манички, по-големи и така. А вие за кой път участвате в празник? Ами, откакто е, почти всеки празник участвам. Какво ще пожелаете на организаторите, на съгражданите си от Горна Оряховица? Хубава идеята това, че хората поне виждат, дори да не си ги купуват, ги виждат и се наслаждават на изработените неща. Според вас, защо в Горна Оряховица има празник на суджука? Еми, защото тук е произведен от много, много преди това и много хубаво правят, че поддържат тази традиция, да се събират хората и да се видят и на суджук. И на суджук. Да. Благодаря ви за това интервю. Хубави дни имайте тук в Горна Оряховица. Всичко хубаво. Всичко хубаво и на вас. Здравейте, честит празник! Благодаря, подобно и на вас! Имате тук голям щанд с най-различни предмети, изработени от дърво. Представете се първо, кой сте, откъде сте? Аз съм Пенко Пенев от Севлиево и се занимавам само с орех. Само с орех, защото занимавам се с неудобни дървета и оттам имам материал само орех, където правя разни чинийки. По принцип наблягам само на чинийките. Правя плата, но повечето са чинийки. Всеки прави дъски, но чинийки никой не прави. Пак аз гледам да правя това, което да е да хваща окото на хората, да радва хората. Проявяват ли интерес посетителите? Задават ли ви въпроси? Спират ли се при вас? Да, има някои път стоят и повече от половин час, докато да се изберат нещо. Защото всяко е за себе си. Едно с едно няма еднакво.
В зависимост от самата дъска, рисувам с молива, вземам фрезата и почвам да копая. И кога и как започнахте да се занимавате с този занаят? Как се случиха нещата при вас? Преди 4 години на майтап отидах на гости, видях един продукт, прибрах се вкъщи, имах материал орех, взимах молива, фанах фрезата и просто е така, дойде отвътре. Сега това е основно занимание ли? Не, това ми е хоби. Да. А защо ореха да е неудобно дърво? Защото расте покрай... Засадили се го до къщата, до плевницата и тогава казвам, че се занимавам с неудобни дървета, защото е близо до сгради. И когато отида да го съборя, и оттам си имам и материал. По този начин се издобивам с материал. Защо точно ореха избрахте? Той не е ли по-тежък или по-труден за обработка? Защото е по-красив и естествен. Няма е тая шарка никъде в нито едно друго дърво, както има ореха. С неговата си характерна шарка. Ами, много ви благодаря за това интервю. Виждам, че до вас има и кожи. Да. Какви са? Агнешки кожи са. Агнешки кожи? Да, агнешки кожи. За какво ги купуват хората? Какво си правят? Купуват ги да си... Слагат ги пред камината, пред спалнята, кой каквато фантазия има за аранжировка. Имате ли наблюдение дали хората се завърнаха към естествените материали? Дали започнаха повече да се ценят както материалите, така и ръчният? Ами, последно време долу-горе почнаха да се завръщат. И затова правя едни плата, където са с скрити дръжки, за да мога да е мултифункционално. Този продукт е мултифункционален. Може и за дъска да го ползваш, може и за плато, може и за поднос, може и за всичко да се ползва. А не както другите колеги, да им сложат метални дръжки и да е едно единствено предназначение на това, на този продукт. А при мен е мултифункционален. Става за всичко. Благодаря ви за това интервю и хубав празник. Благодаря, лек ден на вас. Здравейте, честит празник! Здравейте, честит празник и на вас! Откъде сте вие? От Велико Търново. Какво предлагате? Предлагаме пушена сол, пушени подправки, сладък червен пипер, който ние си мелим, пушим, сушим. Да, най-различни миксове от подправки. Как се казват? Радостин. Радостин, много ми е интересно защо пушени подправки. Ами, така, ние сме закърмени с пушеното и обичаме този аромат и този вкус. И понеже в днешните модерни условия е малко трудно да добием този ефект в къщата на газовия котлон или на електрически, решихме ние да ви помогнем да го докараме във вашата кухня. Тоест, ако си сложа такава подправка в ястието или в месото, то ще има опушен вкус? Точно така. Замирисва като на домашното селско огнище. При баба, при дядо. За какво най... в кои ястия най-често се използва? Ами, по принцип, зависи какво искате да ползвате. Ако ползвате пушената сол или пушения червен пипер, те са сравнително универсални. Значи, стават за пържени картофки, за ечица, за домашна майонеза, за салати, дори зелени, месо, разбира се. Докато вече по-профилираните, примерно барбекю микса, имаме два вида, то е, нали, за вече различни меса, по-светли, по-тъмни, по-мазнички. От тези подправки може ли да се слагат в обичайните количества, примерно една лъжица сол и това да е достатъчно? Това е най-трудната част беше за нас като производител да направим така, че солеността и пушения вкус да вървят ръка за ръка. Се балансира. Точно, да не прекаляваме с едното, а да липсва другото. Получили сте? Абсолютно, разбира. Сигурно, щом сте тук. Заповядайте, пробвайте. Какви въпроси най-често ви задават? Посетителите такива като моите ли? Ами не, хората са много любопитни. Да, първият въпрос е, о, много ми стана любопитно пушена сол, никога не съм виждал. И винаги като пробват, винаги са, вау, нали, що за чудо е това, дайте ми. И така. За салати вероятно няма да стане. Абсолютно уникална салата, зелена салата с зехтин, оцет и пушена сол става чудна. Капрезе също, доматче и сиренце. Гениална идея, поздравявам. Мерси, много мерси. Успех тук на фестивал. Благодаря ви, благодаря ви. Мерси.
Тук и сега приключва първата част на днешната ни среща, в която ви показахме и разказахме за 16-то издание на празника на Горнооряховския суджук. Сега следва музикално изпълнение, веднага след него ви каня да се видим и в рубриката Едно находка. Thank you.
Вече сме на път да ангажираме вниманието ви с рубриката Етна находка и с изпълненията на детска група Белчинче към Народно читалище Светлина 1909, село Белчин, община Самоков. Ръководител на групата е госпожа Даниела Георгиева. Тази година, през месец юни, детска група Белчинче участва в 11-то издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк жива вода, ежегодно провеждан в град Хисаря. Но това беше едно от поредните им участия, защото те са сред редовните ни участници. От миналогодишното си участие, децата спечелиха номинация за Гран-при Златен Орфей и награда за снимане на видеоклип от Еврофолк ТВ. При срещата ни с тях тази година в Хисария, клипът беше заснет и сега предстои неговата премиера. И така, време е да видим и чуем песента «Слънцето трепери». Веднага след нея очаквайте интервю с ръководителката на състава и още песни на децата от Белчин от сцената на Балканския шампионат. Слънцето трепери, милко ми църло йо, байне. Здравейте, добра среща отново в Хисаря. За кой път водите Белчинче тук? Ами, пета или шеста година подред не пропускаме, няма пандемия, няма никакви забрани, които могат да ни спрат да участваме. Нека сега за зрителите да уточним, че освен, че за пети и шести път участвате тук в Балканския шампионат, миналата година бяхте сред номинираните за Гран-при, а специалната награда, която получихте, е именно безплатно заснемане на видеоклип от Еврофолк ТВ. Та, сега реализирахме този видеоклип. Да представите песента. Аз ви благодаря за реализацията на този видеоклип. А песента е от село Широки дол. Това е едно съседно село на Самоков. Тя е бърза песен. С едно така сменене на размера има. И децата много добре я приемат. Може би защото си говори за слънце, за нещо хубаво, радостно, смихнато и много добре я възприемат. Затова избрахте нея? Да, затова избрахме. А и тя е непозната. Непозната песен е. Групата е създадена преди повече от 10 години. Интересното е, че много ми е голяма възрастовата група на участниците. Ето, например, сега ми участват деца, които са втори клас, а най-голямото ми е 11-ти клас, той до година ще бъде абитуриент. И са в една група? В една група, много добре се вписват, много добър колектив е изграден. И другото, което ни отличава, е, че наистина ние се стремиме да присъздадем автентичния самоковски фолклор. Предимно търсиме песни от нашия регион, от селата, като наистина подбираме, тъй като наистина децата, за да изпълнят една песен, трябва да им допадне. Не винаги песен, която на мене ми харесва, на тях им допада. Затова гледаме така да направим компромис от моя страна, компромис от тяхна страна, но автентично да бъде от нашия регион.
какво е характерно за вашите песни? Ами характерното е, че се пее на две групи, като всяка група пее двугласно, което означава, че както в момента на мен ми е 11 човека групата, едната група ми е 5 човека, другата ми е 6 и те пеят двугласно, с така нареченото отпяване. Много характерни са и провикванията, които може да ви се струват лесни, но не е така. Благодаря ви много, че доведохте и тази година децата. Винаги сте добре дошли при нас. Живи и здрави, жанете успехи на сцените в България. Да, до нови срещи, до година отново ще бъдем тук. Мала градинка, ни не бело.
В Укорна трапеза излъчихме втората половина от заснетия видеоматериал за 16-то издание на празника на горнооряховския суджук, а в рубриката Етнонаходка ви представихме детска група Белчинче към Народно читалище Светлина 1909, село Белчин, община Самоков. Надявам се, че всичко това е било интересно за вас и ви каня да бъдете наши зрители следващия път. Сега ви оставям да видите и финалното изпълнение за днес, което е отказ от музикално-танцовия спектакъл «Полъх от събора» по музика на професор Милчо Василев, хореография Стефан Костадинов, а изпълнението е на детско-юношески танцов ансамбъл «Огнени ритми» към частно сдружение град Свищов. От мен за днес, довиждане, приятели, и до следващата седмица!
Музиката.